Здравейте, уважаеми приятели на Без бутонки. Лудогорец победи Левски с 2-0. Двата отбора се прибират. Ще оставя да гледаме към терена, докато видим как ще влезат в тунела футболиста най-вече на Лудогорец, защото тук беше истински екшън в последните 20 минути. Вижте колко много полиция пред сектор Б, където фенове опитаха да нахлуват на терена. Виждате, може би, изкъсания тунел на сектора, където пък един фен, подскачайки знак на протест, падна директно навътре, най-вероятно върху полицейските каски, докато се перираше емоции. Така почваме отзад напред, връщам се в кадър, докато операторът снима и стадиона, защото истински екшън, ще кажа втори път, публиката изпраща с аплодисменти своите. Какво и хареса на публиката днес? Хареса и мъжката игра на отбора. Левскарите влезаха в битка с изключително окастрен състав. Може би рекордно окастрен състав. От години Левски не е имал толкова много кадрови проблеми, за да сглоби 11 титуляри, а на резервната скамейка без Ващук на практика бяха само юноши. Левски влезе в битката, за разлика от този мач, който проспа на Герена. Загуби го пак с 2-0, но не игра в матча. Днес Левски се опита, но не успя. Поне се опита да го направи. Затова и сега по този начин биват изпращани от своите фенове с ръкопляскания и възгласи, защото левскарите играха мъжки пълно с млади момчета в отбора. С момчета, които рядко получават доверието и очевидно трябва да го получават по-често, без това да звучи популистки, защото днес големите разочарования в Левски отново са на двамата най-опитни или най-скъпи – Паулиньо и Мариани. И Паулиньо, който между другото напусна на Куцвик, и Мариани бяха кръгла 0. Недобра оценка и за Иван Горанов, който направи дуспа и получи червен картон, така че и той няма да играе в другия матч, ако и Паулиньо е контузен, както го видях да излиза на Куцващ. Проблемите пред Дербенджия стават още повече. Левски се опита и през първото полувреме. Слави Костов излезна два пъти, веднъж особено, на ситуация, в която с левия крак можеше да вкара гол, стреля в ръцете на Рейнан. Тогава, ако Левски е поел с 1-0 при тази биткаджийска игра, можеше и да направи нещо повече от достойната загуба, с която завършва матча. Лудогорец не блестеше с нищо. Признавам си, очаквах много повече от Лудогорец. Аз съм разочарован от този Лудогорец. Не знам дали шефовете ще го харесат на клуба, но за мен зелените играха слабо, играха бавно, тежко, мудно. Това не е този Лудогорец, чиято игра понякога харесвам. Лудогорец на Герена игра силно, надигра тогава съперника тотално и го засипахме с похвали. За мен Лудогорец игра слабо. И ако съдията Ивайло Стоянов бе осъдил дуспа за нарушението срещу Иван Горанов в наказателното поле при 1-0 през второто полувреме, ако Левски бе вкарал тази дуспа, резултата ставаше 1-1 и матчът тръгваше в някакво друго русло. Нямаше да завърши 2-0. Или можеше да завърши, но Ивайло Стоянов не даде дуспата за Левски, а сините пък бяха толкова ошашавени и плахи, че дори не си поискаха. Лудогорец продължава да превъзхожда Левски, освен и игрово, разбира се, все още, особено в този състав на Левски, и със самочувствие. От първата минута, от първото отсъждане на съдията или от петото, от петата минута, част от футболистите на Лудогорец начело с Дяков и Моци почват да жестикулират към съдията, почват да ръкомахат, почват да протестират, почват да го притискат, казваме на футболен език. Докато сините плахи, чак накрая тук при едно голямо меле, станало покрай влизането на Димитър Иванков в терена, левскарите показаха зъби. Това показва липси на самочувствие, на младост, на неопитност и така нататък. Между другото, не можем да не отбележим изключително некоректното поведение, може да кажем, извинявам се, за просташкото поведение на Козмин Моци. Моци от години се чувства безнаказан по българските терени. Сигурно 100 пъти жестикулираше против съдията, а не с 100. 20 пъти да го е направил. След вкарването на гола отиде и видимо провокира сектор Б. Затова и най-буйните оттам тръгнаха да нахлуват на терена, пълна глупост. И от тяхна страна, разбира се, но Моци не бива да прави и така. Получи си червения картон, на излизане си Синьо направи някакви дразнещи публиката жестове и така нататък. Синьо бе готов за червен картон почти през цялото второ полувреме. Ивайло Стоянов в един сравнително лек матч, защото извън този екшън тук, който и вдигна адреналина, матчът бе спокоен, много биткаджийски, но спокоен. Ивайло Стоянов не се справи
за съжаление, добре. Това е моята оценка. Ще спра до тук. През себе си имаме епизоди, в които с Ники Ресава ще дискутираме наближаващо дерби между Левски и ЦСКА. Лудогорец остава борбата за титлата, макар че не изглежда за мен на подготвен да се бори до край. Стойчо Стоев ще решава как ще се оправя с проблемите на Лудогорец. То отбора наистина играе тежко и мудно. А не е този Лудогорец, който беше преди месец. Нещо стана с формата на отбора и не случайно дойдоха загубата от ЦСКА за купата и Хикса пак с червените за първенство. Очевидно ЦСКА и Лудогорец ще спорят за титлата. Левски отбелязаха между скоро в играта. Левски ще продължава да играе мач за мач и да налага своите млади футболисти. На мен продължава да ми липса Кабрал. Цветкович, момчето, върнаха го да замести Живко Миланов, влезе битката. Левски сам се отказа от тези футболисти. От Яблонски, от Кабрал, от Цветкович. За мен това е грешка. Ръководството на сините си мисли. За мен е и грешка, че Натанел не играе за Лудогорец, но учи от така практиката в тези български отбори. Така че, с каквото имат, до края ще доиграват. ЦСКА днес се надяваше на равен, за да има по-добри позиции. Не го получи, Лудогорец спечели. Малко по-добър, не много по-добър, както бе на Герена, малко по-добър, но още веднъж аплодисменти за младите футболисти в Левски, които сигурно са разбрали, че с такива мачове младежите стават мъже. Благодаря ви, че днес ни гледате.